Дами и господа, на вниманието на всички идва един специален поздрав от Милена за нейният съпруг, за бате Вальо от село Замфирово. Вальо железара, антиквара, роден сам в Калта, без майка, без баща, сам срещу света. Нямаше кой да му подаде ръка, сам си скова съдбата до край. Вальо железара, антиквара, с кървави ръце, всяка рана стъпка нагоре, не чака помощ, не вярва в шанс, сам си проправи пътя напред. С кървави ръце Вальо железара, антиквара, изгради живот от нищото, сам го създаде. Вальо железара, антиквара, знае цената на труда, на болката, на всяка сълза. Не му дадоха нищо, всичко си взе за децата и внуците да имат път. Юлиан, Лукас и Славена ще помнят това, че дядо им е Вальо железара, антиквара. Вальо железара, антиквара, сутрин в мрак тръгва, вечер се връща пребит от труд. Всеки ден битка, без почивка, но мисли за децата и внуците си. До него Милена, вярна жена, двамата сами срещу целия свят. Нямаше помощ, нямаше гръб, но направиха дом за деца и внуци. 5 деца, израснали в труд. Теодос и Роналдо по пътя му вървят. Галия, Габриела, светлина в дома, но Витан е сърцето му. Вальо железара, антиквара, в него се вижда същият огън, същата съдба, а за тях вървят внуците Юлиан, Лукас, Славена, неговото продължение. Вальо железара, антиквара, не е просто име, това е живот, изкован с кръв. От старото прави стойност и път, оставя всичко на децата и внуците. Юлиан, Лукас и Славена ще носят името тежко, но силно като камък. Ще знаят кой е бил преди тях. Вальо железара, антиквара. От Замфирово тръгна сам, не се остави урод след себе си. Вальо железара, антиквара. Човек, който не падна и не се предаде, и това е Вальо тежкия.